Бих определил нашата мисия като нещо по средата между мисията невъзможна и умира и трудно. Едно по едно ние ще минем през един много дълъг лист на приоритети, решения по тях. Говорихме за темите на България, за предизвикателствата на кризата. Ще положим ли всички усилия да има правителство? За избора на Рашидов, за контактите на контактната група, за това очертава ли се нова коалиция с участието на ГЕРБ, на Фокус, вече е Делян Добрев от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! След три дни, както ги нарекоха родилни мъки, Рашидов кандидата на БСП ли беше или на ГЕРБ за председател на Народното събрание? Да ми кажете в края на тази седмица. Той е кандидата на повече от 50% от народните представители. Според мен е един изключително сполучлив избор, защото той е в известна степен независим, той е доказал се професионалист, той е световно известен скулптор и някакси не им прави чест на колегите да говорят срещу него. Казват, да връщат се годините на прехода, той няма експертизата за председател на Народното събрание. Освен това, разбрахме, че е обичал водка, не е уиски. Господин Рашидов има много повече парламентарен опит, отколкото цялата група на промяната, защото той е бил народен представител от 4 или 5 мандата. Тоест след толкова много мандати народен представител, министър е бил дълги години и административният му опит, както и житейския, е далеч по-голям, отколкото колегите от промяната, които защо бяха тия три дни родилни мъки, ми те се държаха като в детската градина. Нали? Може да сме втори, ама ще искаме най-високата позиция в държавата. Уж сме опозиция, но в същото време искаме председател на Народното събрание. Защо и първия обаче ден загубихме в това, те да се тръшкат, че искат председател на Народното събрание. Защо обаче БСП не е? Тоест, защо БСП излязоха да предложат Вежди Рашидов, а не го направихте вие? Това някаква стратегия ли беше? Аз не съм участвал в решението за неговата номинация, т.е. не знам какво точно са се разбрали, но това беше символ за това, че ето и БСП могат да надскочат тясно партийния си интерес. Те знаете, че и те имаха своя кандидатура и да предложат кандидат от ГЕРБ, само и само Народното събрание да има председател и най-накрая да започне да работи. Защото и ние беше три дни форма на благодарност за Митрофанова, защото Рашидов беше не човека, не който не смяташе, че тя трябва да присъства в Народното събрание, как ще да стане война иначе. Аз мисля, че това също беше извадено от контекста, но ние три дни работихме, това, което исках да кажа, че Народното събрание три дни заседаваше, не свърши никаква работа. Обикновено това се прави за половин час, защото парламентарната практика е най-голямата партия издига председател, всички подкрепят този председател, никой друг не издига никой. А ние три дни си играхме, пак ви казвам, на детска градина. Нали? Едните издигат, другите издигат, като издигаш ти, ще издигам и аз. Да формулираме, може ли това гласуване, да знаете, че беше разчетено по този начин, да е всъщност очертанията на една нова коалиция, бъдеща за съставане на правителство? Не мисля много. В лицето на БСП, ГЕРБ, ДПС и Български възход. Разбирам какво ме питате. Математически тази коалиция има 130, ако е коалиция, има 139 гласа или нещо от сорта. Само, че това е също като кажем, че промяната, възраждане и демократична България са коалиция. Нали? Тоест, избора на председател на Народното събрание отпушва процеса по приемане на законодателство. Народното събрание има далеч по-важни теми от това, кой ще е неговия председател, защото знаете, че председател е пръв сред разни. Тук е въпросът за коалицията обаче. Дали ще можете да я сформирате? И тук видяхме наистина очертанията на една такава бъдеща коалиция. Какво мислите по въпроса? Сам казахте, мисля, че това не е коалиция. Мисля, че това не е коалиция. Са надскочили тясно партийните си интереси. Т.е. смятате ли, че е възможно? Мисля, че това не е коалиция и БСП го заявих още същия ден, че са предложили и подкрепили Вежди Рашидов за председател, защото Народното събрание трябва да заработи. Но това не означава, че те ще подкрепят. Не означава, че те ще подкрепят кабинет с ГЕРБ. Между другото, трябва да се знае защо Народното събрание трябва да заработи в най-кратки срокове и трябва да се знае колко е тежка ситуацията в държавата. Не знам дали знаете и вашите зрители дали знаят, но в следващите 3 години, заради управлението на промяната, трябва да се изтегля 45 милиарда дълг. Знаете ли колко е дълга в момента, който е натрупан последните 30 години? Колко в последните 30 години ние сме натрупали 37 милиарда.
в следващите 3 години трябва да вземем още 45. Тоест дълга в следващите 3 години ще се удвои. И няма ли мнозинство в Народното събрание от, да не кажа всички, от почти всички партии, които да поемат отговорност за това управление? Според мен управление няма да има. От друга страна, изборите ще са най-лошия вариант. Затова ние вчера обявихме и още утре ще внесем 7 антикризисни мерки, поне ако ще се разтурва това Народно събрание, да е свършило преди това някаква работа. Те припокриват ли тия 16 приоритета, поне някои от тези антикризисни мерки, 16-те приоритета, които, по които ще работят, продължаваме промяната, за да се срещнете Мисля, че няколко от тях припокриват, една или две, но пък съм убеден, че евроатлантическите партньори, евроатлантическите партии в парламента ще подкрепят всички 7 наши предложения. Ако искате, може да ги споменем набързо. Това, което се припокрива с промяната, е, че те заявяват и в тяхната програма, че ще подкрепят предложение за удължаване на компенсациите за бизнеса. Това бе наше предложение от лятото на миналата година, което се прие заедно с бюджета. Тук сте на едно мнение. Само, че той работи до края на годината. Ние ще предложим това да има такива компенсации за бизнеса за цялата 23-та година. Това са го заявили и промяната, това са го заявили и Демократична България, и БСП, и ДПС. Тоест, кои са другите? Аз няма да се очудя, ако бъде прието почти единодушно това предложение. Според мен, друго, което ще се подкрепи, то си е наша идея, но ще се подкрепи от широко мнозинство в парламента, е това да въведем забрана за либерализация на битовия пазар до 1 януари 26-та година. Защото имаше един анонс от служебния кабинет преди 2 дни за две тарифи. Той беше отменен днес, този анонс. Чест им прави, че бързо го отмениха, направиха грешка, коригираха си я. Според мен грешката им с... Не знам дали е чест, когато излизаш с нещо и след 2 дни кажеш, ми не, няма да го правим. Изгрешил си, всеки може да сгреши. Сгрешил си, признаваш, сгреших, нали, отменяш си или спираш да работиш по тази идея. Но според мен те имаха добри намерения. Не го направиха за лошо. То, нали, знаете за пътя към Ада? Точно така. Пътя към Ада е постоян с добри намерения, нали? Така беше. Но това, което, мястото, което сгрешиха, е с изходните данни, които им дадоха. Защото те обявиха, че 90% от потребителите имат консумация под 300 през лятото и под 800 кВт през зимата. Но това е на базата на всички електромери, които са над 5 милиона. Да ви върна. Имаме над 5 милиона електромера, а 2 милиона домакинства. Само да обясня, що сгрешиха. Обаче в бройката на тия електромери, всяко домакинство има по няколко електромера. На стълбището, на мазето, на гаража отделен електромер, на вилата. Нали? Това са електромери, които не са натоварени. Има един основен електромер, т.е. ако се вземе консумацията само на основния електромер, тя ще даде по-голяма. Оставете електромерите, няма да се случи. Тока кажете е важен за хората. Не, много важен, е много важен за хората. Коментираме нещо, което явно вече не е... Още повече има зима, хората си накупиха климатици и сега се притесняват, че ако им вдигнат тока над 800 кВт, ще плащат тройни сметки. Това няма да стане, защото ще предложим забрана от 26-та година. Искам да ви вкарам в политическия разговор, защото това така или иначе стана ясно, че няма да се случи. За президента ми кажете, защото ГЕРБ решихте да го вкарате в политическия разговор по тези 7 ваши антикризисни мерки или там колкото бяха, във втора контактна група. Защо човек, който до вчера водехте битки с него, днес вкарвате в политическата игра по-скоро, по този начин? По-скоро комуникацията с президента няма да е на базата на тези 7 мерки, защото те в крайна сметка са в прерогативите на Народното събрание. А ще бъде по повод това, може ли изобщо да се намери компромис, да се сформира правителство. Тоест, разговорите там ще бъдат по-скоро политически. И ви казах защо. В следващите 3 години ние трябва да удвоим дълга на държавата. От 37 милиарда трябва да вземем още 45. Никои две или три партии или четири партии дори в това Народно събрание, според мен, лично мнение това, няма да се наеме да сформира кабинет. От негова страна, извинявайте, имате ли да отговор, съгласие? Негатив. Защото вие, нали, в смисъл, до преди 2 години, пък и последната година, не, последната се затоплиха отношенията, но преди това беше война. Аз нямам комуникация с президента, не я осъществявам. Ама не, аз съм така просто да чест гост от вашето предаване. Да ви предложа за Нобелова награда за мир, нали? Обаче това... дали това нещо може да се случи изобщо? Тоест, вие предлагате президента да участва ако и да... Ако сме заслужили, няма да я откажем, но ако ми позволите още веднъж да обрисувам ситуацията в държавата, държавата ни гори. Ние се опитваме да я гасим от единия край, само че има други колеги в парламента, и казвате, които... И казвате и Радев да се включи. Не,
Не казваме Радев да се включи, казваме да се опита тия деца зад нас и палят наново да не палят. Е, това искаме. Държавата гори, ние гасим колкото можем. Ето с тия 7 мерки гасим пожара в държавата. Според вас хартияната бюлетина... И искаме Радев, ако може да говори с тия зад нас... Ще дозапали ли държавата или ще я изгаси? Да не палят наново. Ми хартината бюлетина, това всичко са манипулации. Аз съм Хасковски избирателен район, ами сега имало чували, щяло да има манипулации и така нататък. 30 години след едно, че имаше манипулации. Къде са тия манипулации? Нали при съмнение за манипулация искаш касиране на изборите или касиране на определена секция? Какво се случва тогава? Тия същите чували отиват в съда и там се броят наново. Вие много добре знаете, бюлетини. Че по време на гласуването с хартияни бюлетини имаше страшно много нарушения. И къде са тия нарушения? Това вече питайте правосъдната система. Нали като има нарушение, съмняваш се в резултата на някоя секция. Веднага казваш, искам преброяване на ново от съда на резултатите от тази секция. Искам касиране на изборите точно в тази секция. Хубаво, но имало е такива случаи. До един голям проблем. Имало е такива случаи през годините и никога не са, не са установявани някакви съществени разминания. Именно защо не са установявани и големия защо проблем? А знаете ли защо трябват хартиените бюлетини? Защото аз съм Хасковски избирателен район. В малките населени места, извън град Хасково, има много хора, които не отиват да гласуват, защото ги е страх от машините. Страх ги е от машините, казвам ви. Не се шегувам с вас. Елате да ви покажа такива хора. Искам да ми покажете възрастен човек, който възрастни хора страх ги от машините. Страх ги от машините. Ще го хапе. Казва, че ги е страх. Не, страх ги е да не се изложат. Да не им защита. Не, страх ги е да не се изложат пред другите хора. Страх ги е, че там има цяла комисия, която я гледа. И ако не, която ги гледа и ако не могат да гласуват, ще се изложат пред хората. Вярвам, че в Хасковския район хората са, не са толкова страхливи, наистина. И вижте, аз не... Как да ви кажа? Не съм съгласен изобщо с вашето заключение. В смисъл не бива да делим хората на този регион или на ония регион. Вероятно е същата ситуацията в цяла България. Но казвам ви, че една от причините за ниската избирателна активност, стигнахме до 30% избирателна активност, защото хората не искат да гласуват на тия машини. Кажете ми. Страх ги от машините, не вярват в резултатите. Включително голяма част от хората не вярват в резултатите на машините. Не вярват. Не вярват на хартията. Ми на хартията поне знаят, че не може да им, никой не може да им промени кръщчето. Да, чувала къде отива? Това са спекулации от ваша страна. Така, чувала се запечатва. Знаете ли, участвали ли сте на избори? Участвала съм в това да отразявам избори. Да ви кажа ли какво става с чувала? Да ви кажа, три кампании за купуване на гласове правихме. Чакайте да обясним нещо. Беше много интересно. И наистина, защо нямаше осъдени, също беше много интересно. Не знам дали сте участвали в работата на някоя секционна избирателна комисия. Там са по 10-12 човека. Там са до 10-12 човека, които борят заедно бюлетините и гласовете. Моля ви, дайте, тая процедура, и всички хора, да ми и всички хора се подписват на протокол. И е ясно, след това запечатват чувала и се също подписват и на върху запечатания чувал също се подписват. Разбирате? Смятате ли, че отварянето на вратата от страна на служебното правителство за закупуване на ядрено гориво от руски доставчици е също като с хартиената бюлетина? Писал, нещо беше постигнато до някъде и сега се връщаме назад. Както и с хартиената бюлетина. Това е една от точките тук, от тия 7 точки. Между другото, сме записали, че утре ще внесем решение на Народното събрание, което да задължи кабинета да ускори дейностите по комуникация с Агенцията за ядрено регулиране за лицензиране на единствената компания подава документи за лицензиране на друго гориво в нашата. Тоест не сте съгласни с направеното от служебното правителство? Тази компания Westinghouse, защото смятаме, че ние трябва да гарантираме, че можем да работим с различно от руско ядрено гориво и това е предмета на този проект на решение. От 3 години се работи по тази Обяснете тема. Според мен, след година-две ще е готов този лиценз. Държави като Украина изцяло работят с гориво на Westinghouse. Тоест не сте съгласни с решението на служебното правителство в момента, така ли? Решението на служебното правителство е много общо. То казва да се диверсифицират източниците. Единственото, което не казва, и затова се появяват съмнения, че те се опитват пак да вземат руско гориво, и за да го нямат това съмнение, вие какво искате? Категорично да се забрани това нещо? Ние искаме Народно събрание да приеме решение, с което казва не е руско ядрено гориво. Не е руско. Да, като се каже не е руско ядрено гориво, каквото искат друго да лицензират в страната, то няма да е руско. Значи при това положение всъщност е на различна позиция от служебното правителство. Пак ви казвам, решението на служебното правителство е много общо. Той не е достатъчно конкретно, за да можем да кажем, те сгрешиха. Както казахме, сгрешиха с тока. С уния 300 и 800 кВт, те си коригираха веднага грешка. Сега ви казвате, може пак да се коригират. Много ви благодаря за гостуването. Делян Добрев от ГЕРБ.